Вижте сега, в Нортлейк беше компания за храни. Обаче на мен ми останало в главата компанията за храни и си карам и си мисля, че и тук е. А тук се оказа, че съм аз идвах тук. Караенев, ето където произвеждат филтри, различни големини. За климатици, за всичко. Ренса. И сега товара 4 палета, които заминават за Ню Йорк. Некъде, щата Ню Йорк. Трябваше да дойда тук до 2:30, аз дойдох в 1:37. Документирано. Така, сега от Ринза взехме филтрите, които заминават за Ню Йорк. И сега излизаме на Church Street, за да идеме пак на магистралата и оттам на Ела Роуд. Там да се спуснем надолу на юг и през едно забранено място да влеземе на Liberty Street и оттам да идеме в Genera Corporation, за да вземем 10 палета, които заминават за Канада чрез Frontier Logistics, която се намира в Итаска. Всичко е толкова просто и логично. Гонела е, това е голям производител на тесто за птица, хлябове и така нататък. Горе при нас в Шаунбург има също. Тук май се го купили, ще се разширяват. Но не се знае. Знае ли се? В 88-та надолу има задръстване някой, явно катастрофа. И за да го избегнем, къде ще отидеме? Ще отидеме на 58 или 56 Bloomingdale. Чекайте, сега ще видим. Много цифри из главата ми. Цифри, кодове, банкови сметки, пари, липса на пари, номера на улици, номера на стейт родове, номера на федерални пътища, телефонни номера. 56 е бе Блумингдел. Глупости на търкалета. Бътърфилд. Добре, оселил съм първата буква. И от тук сега се на изток и стигате до Ела Роуд. Чадли сте? А долу, ако има нещо на 88-та, там да си седат. Нас това не ни бърка. Ето, изток, запад, север, юг. Баба от Дупница, викаха, баба се изхожда на кютук. Какви работи учихме като деца едно време. Това е от детските години, като учихме посоките на света. Ето ви Дала Бер Трейл Кинг, той е малък. Ето ви Ела Роуд. Тук покрай платата. Те дори и блатата са екологично чисти, бе. Няма тук бразоти, няма буклуци. Това, ако е България, всичко ще е ухрати и найлони. Еми сега, така е, безотговорно племе. Аурора, City of Lights. Градът на светлините. Сега като вървиме надолу, ще минеме над 88-та и продължаваме надолу, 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 надолу. До едно место, където ще завиваме вляво. На изток. Това е Liberty. Аурора е доста голяма. Нека около 200 000 жители. Еми ето бе, вижте какво, аз ви казах и се получава на практика така. Виждате ли сега? 88,
табелки показват, че трябва да вървите, ако искате. Ама аз неща. Аз продължавам надолу по Ела Роуд. Гледайте си, а как да не ви е кеф да полегнете тук и да си направите пикник? Виждате ли някъде найлон, хартийка, буклук, стари гуми? Аз не виждам. Ако вие видите, обадете си и ми кажете. Само БДЖ-то тук не ме е фащало. В Аврора. Български държавни железници. Много... много силно икономическо чудо. На комерс ли трябваше да излизаме или на индустриал? На която идея няма страшно. Обиколко от 5 км... Не, тук няма да е 5, ама... Няма да се плащите, другари. Така говореше в казармата нашия старши сержант. Беше старшина на рота. Роман Спиридонов Иванов. И имаше едни големи режими мустаци. Аз си такова майката, ако не ви такова майката. И какъв беше Роман Спиридонов Иванов. Викаше, двете ми жени се самоубиха, третата не иска да се, не пожела да се самоубие, обаче скочи от терасата, аз си помогнах. Гледайте колко е красива Аврора. Ето тук е Магнетрол, Аметек. Тие да се занимават с опасни пушки правят. И разни сплави за пушки. Ентайсис. Трайтон. Трайктон. Трайгон. Тука бе, тука трябва да е местото за пикапи. А тука ето, виждате ли, вечерно или събота, тука си правят гонки. Идват в индустриалната зона и си правят гонки децата. I am not very sure that I am here, but I gonna try. Абе, верно ли бе? А, да. Почти. Meridian Parkway. Ето тук трябваше да излезем отдолу, ама аз, нали... Аз излезах не на Enterprise, а не на Commons. Нищо. Ние обичаме... Ето тук идвах много често да правя пикапи. Какво става? Импорт, логистик, нещо не импортират нищо. Гледайте какво е езерце. Всичко е подредено. Ландскейпа е перфектен. И сега е тази сграда, която е с цветовете на украинското знаме. Тази сграда е местото, където трябва да правя пикапи за... Колко пъти идвам, все идвам от различни места. Но нищо. Тъкмо да видите разликата в подстъпите. Ето ви Meridian Parkway. Тук правите ляв завой на Меридиана. Само че трябва да спрете преди да тръгнете. Знак номер 36 приосигури предимство. Вижте, зеленина и чистота. Древата е подкосена. Както викат руснаците, стрижка газона перфектна я. И тук вляво, там където са седнали ония и пушат цигари, там трябва да идеме. И нали знаете как идваме тук? По най-мързеливия начин. Възможно, ако може да влеземе вътре. Това ще е за днеска да отивам, защото утре сме на сряда. Рано, рано сутринта ще поема към Медисън, уважаеми другари. Пак ще има кафета, цигари, посред нощите. О, другарки кара Хондурас.
Вторият от Хондурас. Ето да идвате и максимално близо до. Ето бе, Quick Trip Kenosha днес, къде ходих нагоре на север към Франклин, Уисконсин. Какво взех бе? Два риб сандвича свински, два шоколада peanut butter, един шоколад salt and caramel и един dark. Общата сметка $12.39. А сега да вземем и последния пикап и да си вървим. Бе, лошо детенце бе, дърпа дявола за опашката. Тука никога не съм ви минал по меридиана. Излизах на два. Излизах долу на Liberty и оттам. Ама на меридиана завой надясно ще има. Аха, задължително надясно. Видехте ли? Ето бе с хитрата с фракъм двата крака. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Тъпъгален триъгълник. Забранено за камиони, но овернайт паркинг. И сега ще правим обиколки. А, не. Не бе, могло и от тук да се излезе, бе. Е, викам, защото видях е този знак там. Само надясно, викам, айде. Да, така. Сега правим ляв завой, фащаме 59-ката до 64-ката, 64-ката до Раулинс, Раулинс до... Роулинс, не Раулинс, Роулинс. Раулинс е градче в Небраска. Не, глупости, в Уайоминг. Там стояхме затрупани в снега. Три дена ли беше, колко дена беше едно време. Роулинс до Ирвин Парк Роуд, до Елмхърст, до Грин и си отиваме в компанията. И това е в общи линии, това сте го виждали тук. Да не ви натварвам много и да не ви хабя гигабайтите. Значи аз хабя за 8-10 дена 100 гигабайта. Семейство от 4 човека не може да изхаби 100 за месец. Тук доста ще има да чакаме, докато излеземе на 88-цата. Затова там, където искат да иде на 294, там сега е 29, от 88 на 294, от там на 290-ката. И там е ужасно стълпотворение. Затова избираме по-малко съпротивление. Вървиме на север по 59 до 64. Да. Седуаро, хванаха ли те на червено? Хванаха те я. Е, два Hyundai еднакви. Hyundai. Ето ви Audi Q7. Hyundai Suzuki, Ford Hyundai, Cadillac Audi, Honda Jeep, Audi Jeep, Mazda, Lexus, Hyundai, Pre, Scion, Rover. Бюйци, Буяци, Фолксвагени, Кияци, Лексус, Тойота, Акюра и автовоз, който кара Хондурас, чисто нови. Сега ще ви покажа, мога да фанем и горе така на
Бутърфилд ли беше? Къде беше? Блумингдейл Роуд. Ще измислиме. Трябва да се прибирам и да лягам, защото трябва да ставам 3 часа. Да. Ето ви Уоренвил. Чистота, порядък. Тук по 56-та много малко върват. Всеки се дърпа на 88-та Интерстейта или на това горе. Заминава по 59-та. Аз прецених, че ето го полицая с черните джанти. Отива в парка да търси такива sexual harassers. И е така, сега ще видим до 53-ката, 355. Тя е натварена, но ще видим до къде ще стигне. Уинфилд Роуд. Не ще ме тук да минаваме, защото трябва да влизаме през Даунтаун, Уоренвил. Някак си така. Ето. Няма да се бутаме на 294, на 290-ката, там по Манхайм или където и да било. Еми ето така по 53-ката от 56-ката на 53-ката на север. Вижте, тук светофари, обаче върви, няма тарапана, дет му викат, няма много трафици. Е тази бялата лампа, виждате ли я горе на светофара? Като я видите, че е запалена, от некъде идва някаква кола. И то, или е полицейска, или е пожарна, или е линейка. Ето. Чувате ли сега звука? Абе, всичко знае доктора, бе. Ето ги идват от дясно, тук по фулерта. Е, вече щех да съм на Army Trail Road, бе. А болния щеш да е оздравял. На една страна ще е захвърлил пушка, на друга сабя, на две струшена. Отчитам неят глава селюшка. Уста проклина цяла вселена. Защо ми дадохте този шофьор да ме вози така лошо? Като удърте още 10-на години, а може и по-рано, ще си взема една такава триколка. Не мога да падам. Ето тук е... Сега ще минам над 355-та, ще ви покажа малка заемка. 355. Вдясно е полицейското управление на Итаска, след това е пожарната. В далечината се вижда един самолет, който иска да кацне на летището Охара. Часът е 5.31 минути. Ето тук е Tower 66. И тук е музеят на Historical Depot Museum. Не е влакчета, но не е влакчета, ами вагон нека. Покрай БДЖ-то, тук са и БДЖ-то им направил, как се казва, музей. А ето тук са те, които отиват даунтаун. Идват до тук с колите си от района, оставят си колата тук, качват се на влакчето, отиват даунтаун, работят, връщат се тук, взимат си колата и си отиват в къщи. Въобще е организирана работата, само да искаш да се трудиш. Аз, защото не искам, затова на мен ми се падат най-яките трудодни. Ето, среща след този светофар, дясно е библиотеката на Итаска. След това следващия квартал. Е, аз един път тук минах, има го това на видео, по Bloomingdale Road, който е абсолютно забранен за камиона. Ето бе, Караенев, е, мама му стара, куче да си тука. Куче, само те разсождат.
Ремонт на пътя близо до Алхира Community Център. Тук е мюсулманска църква, или какво? Мюсулманско моше. И тук през варелите така правите един слалом, все едно сте на ски в Пампорово или в Боровец, а може би и на Паничище. След което доближавате до Лотдейл Роуд. След като минете този светофар, следва големия прелест на български държавни железници, където минават в повечето случаи селски метри. Но когато се зададе влак, тогава става лошо от тези товарните и особено ако те хване сутрин, е лошо се горе. Лошо. Айде стига по-нататък е Пъси и след това е Йорк. 10 завои и още един път правите БДЖ и на Грин се прибират. Пак са напълнили двора с Тойоти. Яко. Е, тия вагони са ги докарали днеска. И още ги разтоварват. Да. Ей, тук има. И аз сега тук да направим един 10 завой. Аренем, този ще чака. Добранец. Няма кой да се занимава. Дани Девито. Човекът морски пехотинец. Човека история на армията. Той даже си е турил картон. Да замол си гледа телефона. Дани. Ама прилича и на Дени. Ама аз му викам Дани Девито. Прилича на артиста, бе. Я да видиме, бе. Дошъл ли е то нашия църногорски медвед или не? Еми ето го. Доказателство. 706 е тука. Ни попраща SMS, ни нищо. Идва, фърля документите и заспива. О, Сая. Това е албански орел. Ето ви Сантьяго. De Cuba, de Compostela и de Chile. И това е... Това е 31-а врата сме ние. Да. Сега разтварвам и си оставам трейлер, защото утре трябва да имам трейлер. Само че трябва да го измета. Трябва да вземете перфектно чист трейлер. За утре. А вижте го този къв. И сега трябва да го измета. Той не е много мръсен, ама... Тук да оправя в началото, защото искат перфектен трейлер форм за утре за Мелиса. Така започваме да работим. Това е само от началото на трейлера. А по ръбовете е и мощно. Мак друг трейлер, 23-та врата, защото ония другия е ужасно мръсен. То сега го изчистих, сега ще го закача. Айде освобождаване, айде червено, той е готов. Знаете, като сте мързеливи и сега ще направите беля. С отворени врати между трейлерите. Дия си сложат дев за утре и само остава да ми турат гориво през нощта. Ама не знам дали ще турат. Ама може би ще имам. И то, кой е паркирал там, бе? Това да не е херингата, бе. Да, херингата. Херингът е паркирал. You stupid moron, move your truck! No! No!
Това са броните, ризниците за мотора. Обаче, аз съм чрезвичайно голям. Това е 4 хиксела и пак не ми става на обиколката на стомаха. Не, на корема. Ще му прата 4 хиксела. Тихо! 4 хиксела и пак нищо не става. Това да ви кажа. Мутант. Тия са за ръкавите. За ръцете. Ема, запълних къщата с екипмент, нищо не помага. Това са, не знам за какви, за китайци ли са, за може би извънземни. Уж тия ги даваха най-големи, нищо. Идеално. Това става. Предпазите ли за коленете и за краката? Под бедриците. Става ли? Я кръка. Гледай сега. Аз казвам хоризонтално. Карам се с денката. Хоризонтално да се снима. Всеки хване телефони. А така да хапнем един десерт, докато си мериме дрехите. Това са овесени ядки с боровинки и млеко от, как се казва, от бадеми. Много е вкусно. От какво, бе? Чия не знам кое.